Здравейте, мили деца! През пролетта всички птички строят своите гнезда и къщички. Днес искам да ви прочета приказката "Врабчо самохвалко" на Лила Захариева, която разказва как Врабчо тръгнал да си строи къща-палат. Под опушената стряха спеше Врабчо сиромаха. Не отлита той на юг. Зиме, лете, все е тук. Вятър свири ли в комина ядовитата си песен, Врабчо мисли: ще загина от виелица отнесен. Топла къща, ако имах, да прекарвам цяла зима, вихър зъл не ще ме плаши, ще си готвя топли каши. Скри се плахата зорница, слънчо златен се показа. Я да сляза за трошици, Врабчо изгладнял си каза. И крилца разпери, но не щеш ли на земята сребърна пара намери? Гледай колко съм богат, къща ще строя палат. Врабчо радостно си рече, дрехи празнични облече и с осанка горделива при скореца той отива. Къщичката ти не струва, важно Врабчо се надува. Нова къща ще си правя аз, топла, хубава и здрава, като истински дворец. А на мене тая си ми стига, каза бедния скорец. Скача Врабчо, врява вдига и отлита надалеч. От опушената стряха Врабчо иска да се маха. Взе си майстори зидари, лястовици мъдри стари. Пъргавите горголици режат клони и дъщици. Два синиги разколички возят пясък и гредички. Врабчо хвали се на всички. Къща си строя голяма, като нея друга няма. Пусти Врабчо, възгордя се. В нова къща не видя се. Но какво се с Врабчо случи, всеки трябва да научи. Край сребристата рекичка срещна Врабчо бедна птичка и на нея се похвали. Къща правя, не видя ли? Топла, светла и голяма, като нея друга няма. Ни съм чула, ни видяла, каза бедничката птичка. Все в гнездото съм стояла, цяла пролет сам самичка, да си топля яйчицата. Врабчо плесна с крилцата. Чу, каква си подивяла, къщичката ми не видяла. Знае мало и голямо, а пък ти не знаеш само. Важно Врабчо се наежи. Всички идват на строежа, ахкат, гледат и се чудят. Виж ти, нашия врабец къща прави цял дворец. И към мене с завист сочат, викна Врабчо и подскочи. Над реката се навежда, гордо в нея се оглежда. Тук се случи и бедата. Сребърната му парица се търкулна във водата и игривата речица я потули в жабоняка. Врабчо тъй горчиво заплака. А сега какво ме чака? Кой ще плаща на зидари, на копачи, на дървари? Как край птичките ще мина? Плаче Врабчо безутешно и си скубе перушина и на всички им е смешно. Чак разцъфналата слива зад листака се подсмива. Майсторите, щом разбраха за неволята на Врабчо, те строежа бързо спряха. Под опушената стряха пак се върна сиромаха.